кой конгресов е разпоредил да се извадят записи срещу вас и госпожа Корнелия Нинова, защото бил сигурен, че тези записи, видео и аудио, които се тиражират, са направени от вас. Първо, това е несериозно, защото нямам качеството и способността да направя тези записи. И не съм бил в близкото обкръжение, в свободното време на премиера Борисов при всичките тези години. Моите ангажименти и разговори, които съм водил с него, и доверието, което сме изграждали през годините, било само изцяло на професионална партийна и на основа партия и ангажименти ми, които съм имал в изпълнителната власт и в законодателната власт. В свободното време всеки е свободен да прави каквото иска. Моята ценностна система е да бъда винаги до семейството си в свободното време, да бъда винаги с децата си и да бъда с моите приятели. Това е моето обкръжение, с което контактувам. Ако някой е правил някакви нерегламентирани или записи, които под една или друга форма е успял да направи, нека да ги тиражира. Аз смятам, че това е една грешна посока, ако някой смята, че по този начин може да привлече внимание или пък да създаде условия за извличане на дивиденти.